Здравейте! Вече сме на хижа Плевен. От тук започва утре нашето изкачване към връх Ботев. Оставихме колата долу на паркинга на около километър от хижата и след около час и 10 минутки пристигнахме на хижа Плевен. Тя се намира на 1502 метра над морска височина, а утре тръгваме към връх Ботев. Той е на 3 часа и 15 минути от хижа Плевен. Минаваме някъде покрай спасителната служба, където е. След това качваме по една от ски пистите. Минаваме по оня хребет, където е горе. По билото през северен джанджем, където е. И някъде там в мъглата трябва да се падне и заслон Ботев. Непосредствено до него трябва да е и връх Ботев, където не се вижда в момента от хижата. Супер приятно зареждащо местенце. Има овце, сприятелихме се с едно кученце тук покрай хижата. Хижара е супер готин. Цените на заведението вътре, където е в хижичката, са нормални. Стаите са приветливи, нормални за настаняване. Има си санитарни чисти. Всичко е чистичко. Банята също е доста добре направена. Тук има едно параклище даже. В началото още на пътеката за връх Ботев, където е. Намираме се в Национален парк Централен Балкан и мислим утре някъде около седмица да се сприятелихме с още едни хора тук. Докато бяхме седнали на масичките да си почиваме, бяхме се сприятелили с едни хора, сприятелихме и утре най-вероятно с тях заедно към 7 часа мислим да тръгнем за върха. Връх Ботев, той е висок, колко беше? 2376 метра, мисля, че беше. Висок е първенеца на Стара планина. И живо здраво после мислим самия маршрут, който мислим да направим от хижа Плевен, като тръгнем утре до връх Ботев. След връх Ботев мислим да отидем до Райското пръскало, да се спуснем през Тарзановата пътека, след което до хижа Рай. От хижа Рай да минем до близост до хижа Васил Левски или до самата хижа, ако успеем. След което отново връх Ботев, заслон Ботев, през северен джанджем и се връщаме обратно на хижа Плевен за още една нощувка. Както казах, уникално незаменимо местенце. Погледнете какво става въпрос. Уникално красиво и за първи път съм от тая страна на Ботев. Качал съм го през 2015 година от южната му страна през хижа Рай, през душеватката. Не по-малко стръмна е тази лятната пътека, където е от паркинга долу на товарния лифт. Може би душеватката е една идея по-дългичка. Там сме спали на хижа Рай. Самите хижари не са толкова приветливи, както тук. Момчето е младичко момче, много готино, много позитивно настроено. Оттам ходихме до Райското пръскало, от Райското пръскало на връх Ботев и се върнахме обратно в местност Паниците на същия ден. В смисъл на същия ден от тръгване за Ботев и обратно се върнахме без да нощуваме втора нощувка на хижа Рай. Тук малко този път го направихме на идея по-леко от хижа Плевен, да си направим тези нощувки, да не бързаме за никъде. Ето го и маршрута утре, където е. Не маршрута, ама местенцата, които може да се посетят от хижа Плевен. Ето е хижа Васил Левски, 5 часа и 30 минути. Местност смесите 5 часа и 15, хижа Амбарица 8 часа приблизително, плюс-минус, в зависимост от темпото на всеки един индивидуално. Тъй с група, нали, все пак се съобразяваш групите. Връх Ботев 3 часа и 15, заслон Ботев 2 и 30 часа минути. Местност смесите, това най-вероятно е през някакъв, хижа Яворка лъка, това е през Зелениковски манастир 7 часа, град Априлци на 2,30 часа минути, където е. Това е пътека Водните тупки и тя е на 1 час. Някъде това са дестинациите, където евентуално може да се посетя за един ден. И така. Но после, ето го кученце, за където говорех. Мисля, че е балканджийска каракачанка.
Много добро кученце, първоначално ни постресна малко, даже го и понахранихме. И така, утре очакваме включване, тръгваме към Връх Ботев, 7 часа сутринта. Отиваме да си направим салатката, да си пием по една балканчийска хубава ракийка с нашото приятелче вече. И така, до утре! И тръгнахме от хижа Плевен към Връх Ботев. Това е началото от хижа Плевен. Ето, Връх Ботев, при часа е 15 минути. Мислим за 2 часа и половина някъде приблизително да сме на върха. Ето там отсреща, може да видите където е. Там се пада и Връх Ботев. Тръгваме. Ето тук по тая ски писта, как се води, не знам. Покрай това параклище почва. После е спасителната служба. Горе и както казах, минаваме до товарния лифт, където е. Нагоре по Билото. Движим се. Горе по Северен Джандем и сме на Връх Ботев. Горе и там трябва да сме някъде. Така, до после. Ето не вижда пътеката нагоре. Връх Ботев. Още в начало след хижа Плевен. Става доста стръмничко. След тая пътека, след около 300 метра, денивелация около 280 метра, почваме да се движим по Билото на Ботев. Така, продължаваме да видим до къде ще стигнем. Наближаваме товарния лифт. Отзаде другите ладят още зад мене. Напреднах напред и продължаваме. Има големи каракачански кучета около нас. Още не са да спускали да видим. Така, после. И след стръмното изкачване, вече се намираме в една горичка в подножието на Връх Ботев. Тук една идея доста по-приятно за вървене. Въздухът е много чист. Гората уха е много приятно. Продължаваме, след около 2 часа трябва да сме на върха. Но после, след една идея по гладкото ходене в гората, започнахме рязко стръмен баир горе към Връх Ботев. Приблизително оставащото време е малко под 2 часа. Ето тук по тия каманаци сме нагоре. Той, че хубаво, че има горичка поне. И времето не е прекалено голям задух. Няма както къде е прибег, защото тук сме в гората. След около 15 минути вече трябва да сме по Билото на Стара планина към северния Джанджем. И оттам вече трябва да атакуваме върха. Първо за Слон Ботев, след това и върха. И евентуално, ако имаме сили, да слезем до южната страна на Стара планина от към Връх Ботев. Да отидем до райското пръскало и хижа Рай. И отново по този маршрут да се върнем. За сега спрямо другия маршрут, който съм изкачвал през 2015 година от към хижа Рай, в момента този е по-труден. Да видим как ще е нагоре. Хайде отново включване. Ето ни вече почти до Билото на Стара планина към Връх Ботев. Зад мен се откриват уникални гледки. Среща далечината е групата, част от групата, която тръгна от хижа Плевен. Тръгнаха половин час преди нас и почти ги настигнахме вече. Видите какво става въпрос. След стръмното изкачване в гората, продължаваме с стръмно изкачване към Билото, както казах, в тези камъчки. Тук нещо като тунелче. След около половин час сме на Билото.
Ето го е кучето по планината. Фрея, Владка. Фрея. Фрея. Избяга. Планинското куче. Тръгна сутринта от хижа Плевен малко преди нас. Сега го срещаме в планината. Къде са загубите куче? Ето го среща. Фрея, Владка. Опа! Видяхме и Камила в планината. Къде? Фрея. Какво правиш, бе? Владка. Къде е нашето кученце? Не, нашето на хижата си е там. Много е добричко. От начало на стресна на хижата. Ето го. Хайде да после. Вече сме към билото. И сме към близо до Слон Ботев. Среща е за Слон Ботев. И вече наближаваме до върху Ботев. На около 40-45 минути разстояние сме от върха. Ето среща е там долу в подножието е хижа Плевен, където е много е приятно, не е стръмно. Толкова. Сега ще видим нагоре как е. Казаха, че точно преди върха, както казах, не съм го изкачал от тази страна. Било доста по-стръмно. Сега ще видим. Къде са останалите от групата. Ходят по билото. И така. Имах малък проблем с обувките. Поради една случка загубих старите стелки, където са. Един вятър ги отвя. Ще взимах някакви други, от някакъв една идея по-обикновен магазин. Сега ми се изместват и на моменти ми е крайно неудобно. Ще видим кога ще ги махна напълно. Оти времето много приятно. Около 15 на градуса. Е тук на приблизително 2100 метра надморска височина сме вече. Плюс-минус 20 метра. И да, надявам се вече, някои са доста изморени. Но аз мисля да успея да стигна до Райско пръскало и да се върна днес за един ден. И до вечера сме на живо здраво. Стигнем до хижа Плевен. Отново ще стигнем, няма как не стигнем. Сме на побира с гъвена чорбица. Да я пробваме. Къде е уникалната кръста от Балкана. Още веднъж ние се намираме в природен парк Централен Балкан. Така, 40 минути и сме на върхът. Тъй е последно слизане преди стръмното изкачване за Ботев. Среща е някакъв доста голем пяк водопад има. Тук се вижда. Не му знам наименованието, ако някой знае да каже. И така, ние сме водещи от групата, задминахме всички групи, които бяха тръгнали. И така, надявам се до 25-30 минути да сме на върха. Както казах, последно слизане и екстремно стръмно изкачване до върха. Там директно нагоре ще ударим после. Хайде! Хайде, продължаваме пътеката. Аз съм най-бързи от групата. Ето срещат с другите хора. Ето и като точици, където се виждат. Ето, точка 1 и няколко още точици. Това са хората. Другите от групата. Лей, за какво става въпрос? Какво е красиво?
Разбира се, на живо е една идейка малко по-страховито, но пък си е уникално преживяване и приключение на места. Майка България си най-красива за мен. О, си приятна разходка. Искам да живея в планината. Страшно красиво. Видим сега нашата пътечка докъде ще ни отведе. То е ясно на къде ще ни отведе, но какви предизвикателства по пътя си ни предоставил. Тук вече на височина 2000 метра. Седише една идейка малко по-трудно, въздуха почва на места да се разрежда доста. Когато забързаме, почваме да се задъхваме, не ни достига достатъчно нужния кислород. Мале, гледайте каква пропаст е надолу. Ето го кученцето. Ето го и кученцето идва. Парея, ела тука. Какво правиш? Виж кой е тука. Парея, планинското куче. Това куче придружава планинисти, който се избере. Тръгва с тях и то тръгнат още с нас. Хайде, Фрея, давай. Хайде. Давай нагоре. Давай към Ботев. Тредина е нямало, но ще се върна и днеска пак тръгна с нас. Уникално куче. След колкото разбрахме е каракачанско куче. Така, хайде към върха. Няма да е хване. Колко го повърте класите. То лудо ли е? И то обаче опърто, гледай. Аз си тир. И 5 минути до връх Ботев. Кулата се вижда отсреща. Тук са кравите. Среща има коне. Почнаха и на мотивици наблизо да чуват. Мале, какви големи звънци имат те. Чай, тук имаш и кучета да ме подгонят пак. Има Фрея. Тя Фрея замина и там има друго куче. Добър ден, кравички. О! На къде сме? Нагоре, ли? Нагоре, нали? Добре. Вече не сме най-бързите. Двама назад минаха. Нещо взехме да без подготовка с малко си каза дума този път. Дрън. Да. Хайде до после. И ето ни с последни сили към върха. Ето го и върх Ботев. Най-високия върх на Стара планина. 2376 метра. След като заради мъглата се отклонихме от пътя, изостанахме с около 25 минути от нормалния преход и върха. Успяхме да го изкачим за около 3 часа и половина. А нормалният преход е 3 часа и 15 минути средно. Така че долу горе добре сме се справили. Това е върх Ботев. Малко почване, при ясно време от върха. Ето ни вече самия връх Ботев, преди малко изследохме. Нашия приятел е тук. Ученцето. Спокойно време, съвсем лек вятър. С нощи, както разбрахме на върха, била идвала мечка. Който ходил гората от мечки, не трябва да го страх, тъй че ето я тук, Южна България. Отсреща е язовир Сопот, ето там.
Язовир Копринка е там в далечината се пада. Поради лошите метеорологични условия, дават го до 4 часа времето се развали. Няма да ходим до райското праскалва хижа Рай, поради невъзможност да се върнем в този интервал от часове. Така, отиваме до самия върх, където си е самия паметник на върха. Кратка почивка около 15-20 минути и се връщаме на хижа Плевен. Това е от нас, от Връх Ботев.